Беше един пролетен ден, също като днешния, в същото това село Рум и Никьой. Тръгваха на поход. Не беше добър този ден. Посърнали изглеждаха полетата и далеч по планината се влачеха тъмни мъгли. Орляци черни врани се вдигаха с грозен и зловещ крак и замрежваха въздуха. Индже беше на коня си. На конете си бяха и всички от дружината му. Няколко пъти вече гръмваха борозани и тюбелици и пак замлъхваха. Индже чакаше да излезе пауна, а тя се бавеше. Тогава той кипна. Изпил беше и много ракия. Повърна коня си към къщата, където беше пауна. Вървеше бавно, но тъй беше ядосан, че му тъмнееше пред очите. Пауна беше се качила на коня си и тък му и подаваха детето, загърнато и повито. Нейното и неговото дете. Индже посегна и го грабна. Хайдутин дете не храни, извика той като побеснял. Подхвърли детето нагоре във въздуха с едната си ръка, а с другата го перна с ятагана си. Никой не видя какво стана по-нататък. Индже грабна юзата на коня на жена си и я повлече със себе си. Цялата орда потегли в боен бяг. Погръмнаха борозани и тюмбелици. Не се чуваше какво реди, какво дума в плача си пълна. Виждаше се само как сълзите и тъкат по бялото лице. Тя ходи още някое време с него, мълчалива и няма като сянка. После се изгуби и той, колкото и да я търси, не можа да я намери. Знаеше само, че Пауна е роднина на Сяро Барочията, който отдавна беше го оставил и бродеше в планината. Знаеше това и безсилен яд го помътваше разума. Индже стана страшен. И по-рано той не знаеше милост, но откакто погледът на Пауна угасна за него, сърцето му се превърна на камък. Да биха се събрали костите на убитите, биха направили планина, кръвта би потекла като река. Тая страшна и кървава мора, Индже като ще изгуби свяст. Минаха се повече от 16 години. Не се умори ръката на Индже да убива. Много нещо се случи, много отмина. Индже не помнеше, и то искаше да помни. Но една скорошна случка беше се врязала дълбоко в паметта му. Цяло село, като много други, беше минало под огън и под нож. Трупове из улиците, прясна, димаща се кръв. И ето стар поп се повдига измежду гъсто на пластените трупове на жени, мъже и деца. Лицето му е кърваво на разкопчаната му гръд. Заерана. Горят като въглени очите му. Оглежда се като възкръснал, вдига ръка срещу Индже и вика: проклета си! Проклета си от Бога и всички свети отци! Да не се стопиш със смъртта си! Желязото и камъните да се стопят, а не и ти! Да въздишаш и да трепериш на земята като Кайна! Да наследиш проказата на Геезия и бесилото на Юда! Анатема! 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 Ножът, втъкнат в гърлото му, го доуби и го накара да замлъкне завинаги. Но и до сега Индже вижда окървавеното му лице. Горят го очите му. Думите му го пронизват като ножове. И още чува клетвите му. Същия ден, след тая случка, Индже слизаше с дружината си по стръмна планинска пътека. За първи път той беше навел глава и беше се замислил. Изведнъж от насрещния рит пукна пушка. Индже се полюля и падна от коня си. Спуснаха се кърчери. Но между тях и мястото, отдето гръмна пушката, имаше дълбока пропаст. Видяха отсреща малка дружина, познаха, че е Сяро Барочията, но нямаше как да го ловят. Всичко това беше премислил Индже, докато беше налегло. Когато раната на гърдите му зарасна, той се надяваше, че тия мисли ще го оставят. Няма повече да мисли за Пауна, за детето, за нищо. Ще се сключи сърцето му и ръката му ще укрепне. Но тия мисли го мъчиха и сега. А кърджалите го чакаха вън и той трябваше да ги води. На сутринта телави, изпратени от Индже, влязоха в лагери и завикаха: чуйте, що казва Индже! Онзи, който е тръгнал с него, трябва да слуша само неговата дума. Милост няма да има Индже за непокорните. Нека всеки, комуто е свидна главата на раменете, да запомни това.
Спогледаха се кърджалите един други, потеглиха дългите си мустаци и се замислиха. Какво можеше да значи пък туй? Но някой маква с ръка и вика. Инче знае какво прави. Нека! И всеки разбира какво иска да каже. Ако Инче иска да го слушат и да му се покоряват, то е, защото страшен ще бъде ударът, който е намислил. Толкова по-добре. Ще има сеч, ще има плячка. И готови преди да малко за бунт, те отново повярваха в Инче, зарадваха се и буйно веселие залюшка лагера. Тъкмо в тая минута Инче се зададе от към чадъра си. Както морските вълни прииждат към брега, тъй се стълпиха кърчарите от всички страни към Инче. Той е вече между тях. Леко и стройно пристъпва. Познават те тая негова походка на хищник. Поспирва се и хвърля бърз поглед на Орел. Хубавец е Инче. С синьо еничерско джубе, светнало от сърма, с червени шалвари. Но на главата си той не носи бяла чалма с меки гънки, а висок самурен калпак с възбърнато настрани дъно. И там, дето дъното се закопчава, втикната е китка пълно випера. С ръка на кривия си меч Инже минава между двете живи стени на кърчарите. Юнашкият му вид и напетата му снага подлутяват кърчарите. Всички си мислят, сега ще се качи на коня си и ще ги поведе на юж. А ония, които са отпред, ниско привеждат обвити си с големи гъжви глави и правят ниските манета, а другите отзад, притиснати един от други, стискат дръжките на ятаганите си и реват «Яша!» Чува се тук там е гърмежи. Довеждат коня на Инже и той се качва на него. Без команда, защото команда и нямаше между тях, кърджалите се мятат на конете си. И когато белия жеребец на Инже трепва и отпуща и опашката си чак до земята, а Инже вдига ръка, всички млъкват. И чакат тая ръка да посочи към Ору и Никьой. А Инче посочва тъкмо към обратната страна и казва да вървя след него назад. Гръм падна сякаш върху кърчарите. Те гледат Инче и не вярват на очите си. А страшно лицето на Инче и дълбоко се врязва от весната черта на челото му. Уверен в себе си, Инче не се побави и тръгна. Полюля се след него и гората мъждраци на дружината. Кърджалите останаха сами. Една минута те мълчаха и се гледаха. После се повдигна страшна клъчка. Див вой на чакали. От всички страни се трупаха около си в рибилюк баши. Викаха, моляха го да ги води към румени кой. Едър ранотолец беше си в рибилюк баши, като дъб стърчеше на всички кърджали. Чумреше вежди, мислеше. Сам той не знаеше какво става с Инче, но не искаше тъй лесно да скъса с него. И отсече. Ще вървят по Диринче. Прегов знак гръмнаха борозани и тюмбелеци. В тая дива музика се удави ропотът на кърджалите, ордата се поклати и тръгна. Скоро копитата на корете заглъхнаха и само далечните звуци на тюмбелеците и облакът прах, който се повдигна, показваха, че кърджалите се връщаха назад по същия път, по който бяха дошли. Поляната сред гората остана празна. Изведнъж там изскочи дребно човече, нито дете, нито възрастно. Беше кърбаво. Главата му хлътнала в трупа, ръцете му несъразмерно дълги, като на маймуна. С плахи крадливи крачки то стигна сред поляната, спря се и се ослуша. Кърджалите бяха далеч. Тогава то стана по-спокойно и започна да тършува, навеждаше се, взимаше нещо от земята, разглеждаше го и или го хвърляше назад, или го пъхаше в торбата си. На едно място погледът му се спря на нещо голямо. Пушка. Един миг то стоя като вцепенено. После грабна пушката, мушне под мишницата си и избяга в гората. Селените от Орумени Кьой, макар че отначало не бяха забелязали кърджалите, усетиха ги през нощта и се разбягаха из гората. По-късно, когато дървенджиите им казаха, че кърджалите се върнали, никой не искаше да вярва. С големи предпазвания върнаха се най-напред само мъжете. По мегданите се показаха по-богатите чорбаджии, въседнали на катъри. При тях отиваха и се връщаха въоръжени пандури,
Мина и една малка чета дървенджи и харбали, някои въоръжени с шишанета, а повечето с дълги железни шишове. Оря, който ги водеше, носеше голям калпак с увиснала лисича опашка на него. Хората му се мръщаха и си придаваха юнашки вид, макар че отрано бяха решили да бяга, щом видят кърчарите. Най-после, след като конете на пандурите каталясаха да отиват и да се връщат, недоверчивите чорбаджии повярваха, че кърчарите наистина са си отишли и пуснаха жените и децата да влязат в селото. Улиците се задръстиха от хора, коля и добитък. Изведнъж откъм дола, дето беше реката, гръмна пушка. Времето беше тихо и във стъкления въздух той гърмеж пръчат проточно и страшно. И докато разберат кой е, какво е, втори гърмеж се чул същото място. Жените писнаха и се повърнаха да бягат. С голяма мъка по-осърчените мъже можаха да ги умирят и върнат. Не бойте се, хора, викаха. Няма нищо, не са кърджали, авджии са. Жените се върнаха, но никой не смееше да се прибере вкъщи. Колятата й си стояха натоварени. Добитъкът плъзна по мегданите. И докато жените се трубаха по портата и приказваха, мъжете се насъбряха край село да пазят. Надвечер към селото се зададе стадо свини. Селяните се развеселиха. Чудно им се виждаше, че свинярът им пак беше изкарал свините, както винаги, като че не беше усетил, че селото е бягало. Чакайте, извика някой. Гърбавото ще ни каже сега най-добре. То трябва да е видяло кърджалите. Селяните посрещнаха свиняря и го заобиколиха. Беше същото гърбаво момче, което тая сутрин беше намерило пушката в гората. И то каза същото, което вече се знаеш. Кърджалите се върнали. Че защо се върнаха? Те да ги знаят, далеч бяха. Много се караха, викаха. А каква беше тая пушка в ръката? Попита някой. Кой гърмя? Гърбавото не отговори, но очите му светнаха. Изгледа гордо селените и като дебнеше да види как ще се зачудят, извади пушката изпод табата си и я показа. Кой гръмнала? Аз гръмнах. Вижте я, на, моя. В ръцете му беше къса пушка, като че отрязана наполовина, овехтяла и ръждясала наистина, но все пак здрава, тежка пушка. Пре, найдене, оде я зе? Дай да видя. Продаваш ли я? Не си я намерил ти, откраднал си я. Гърбавото не отговаряше, стискаше здраво пушката, готово да хапи и да драще, ако някой рече да му я вземе. Най-после, като се увери, че няма да му я вземат и успя да я скътат пак по табата си, то се ухили и каза. Не съм намерил аз тази пушка. Един кърчали убих и изех я. Селените се разсмяха. И тъй като, когато са събрали много хора, настроението лесно се мени, започнаха да се шегуват. Някой поискаха да вземат пушката на гърбавото. Жените, като разбраха, че зарад него събрали страх, започнаха да го кълнат. Хлапетии се промъшваха измежду големите и го ловяха за гърбицата. Гърбавото се разсърди, стана зло. Най-голямата му грижа беше за пушката. Стискаше под мишницата си и щом се отскубна, хукна да бяга, макар че никой не го конеше. Селените се смееха. Сакато пък зло! Белязал го Господ, отбелязан челяк да бягаш. Дали тъй се е родил, ама? Господа го убие. Не се е родил, там и паднало от високо, кога било малко. Оздравяло, ама му останала гърбица. Станкема, то син ли е, унука ли е на калмучката? Де ще разбереш тая лъжки? Веднъж каже син, веднъж унук. А на други разправяла, че го намерила пузгуна е. Преди 15 години, когато пак тъй бягали от те скържали и дано по крищата да извърт кръвниците. Намерила го и зато и го кръстили Найда. Намерено.